Значи днес ще говорим за интерфейси, абстрактни класове и малко ще разширим темата от миналия път, тъй като направихме, първо ще кажа какви грешки направихме миналия път. Значи миналия път говорихме първо за наследяването, нали така, говорихме за наследяване, говорихме за какво друго? За construct, точно така, за get и set говорихме ли? За get и set. Не, окей. Добре, значи принципно, когато пишем OP, винаги трябва един файл, един клас. Просто ще ни бъде много по-сортирано. В случая как ни? Един файл, три класа. Това е много груба грешка. Затова първото нещо, което ще направим е да си разделим нещата и ще направим следното. Ще си имаме един нов клас, който ще ни се казва animal.php и там ще ни бъде ето този код. Опа. Този код. Animal. Ще имаме друг отделен клас, който ще ни бъде human, за да може просто всичко да ни бъде разделено. Принципно така трябва да бъде и като цяло така кода е много по-добре да бъде по-добре структуриран. И трети клас, който ще ни бъде Superman. Superman PHP. И така. Сега, принципно, от index.php трябва да заредим останалите класове. Как става? В случая използваме... Да тръгнем нека по веригата. В index.php какво правим? Инстанция на кой клас? На Superman. Значи трябва да отворим класа Superman. Как ставаше? Как се отваряше файл? С ключовата дума include и пишем името на файла, в случая Superman.php. По този начин казваме на PHP, отвори ми файла, включи файла Superman.php към текущия файл. И какво става? Ами представете си, че тази линия, след като се изпълни, бива направено следното. PHP вижда тази линия. Казва, отвори Superman.php и прави следното. Взима съдържанието от тук и все едно го слага тук. И по този начин, общо взето, зарежда файла. След това, ако ти е Superman.php, тук зареждаме друг клас, Human, нали така? Трябва да отворим и класа Human. С това си пишем Human.php. В Human.php пък зареждаме Animal. Затова си отваряме с Animal. И в Animal да зареждаме нещо, нищо не зареждаме. Така. След като нищо не зареждаме, окей. И сега, ако си изпълним кода, CrossOP, без проблем се изпълнява, нямаме никакви грешки, нямаме нищо. Но в случай, че пропуснем едно include, примерно в Superman.php пропуснем да заредим Human, веднага ни трещи грешка, че класът Human не може да бъде намерен. И вие като видите тази грешка, че е на линия 5, ето online 5, в този файл, класа не може да бъде зареден. Вие идвате тук, казвате, аз заредил ли съм го този клас? Ми не съм, затова си го зареждате. Има и друг начин това да го направите, като заредите всичките файлове в index.php. Тоест в index.php зареждате освен human, освен Superman зареждате human, зареждате и animal.php. По същия начин ще работи. Обаче, не е препоръчително, защото трябва да се съобразяваме с какво сме зареждали. Какво сме заредили. Сега има един друг вариант, който е доста по-удачен, при който да направим PHP автоматично да ни отваря файловете. Нека видим как ставаше. Мисля, че функцията се казва splout.world. splout.world.register. Така. splout.world.register. Да, това е. И всъщност тази функция, вижте, тази функция приема един параметър, който е някаква друга функция. И всъщност тази функция splout.world.register се грижи за това,
винаги, когато тръгнем да зареждаме нещо, което не е заредено, то автоматично да ни го зареди, да направи механизъм за зареждане. И ето сега, примерно, ако напишем така, е това нещо, като го напишем, и като тръгнем да зарежда, ще ни се усмихне и ще си продължи изпълнението. Тоест, какво прави тази функция? Кога бива извикана? Когато се опитаме да извикаме нещо, което не е заредено. SP Outload Register. И като видите в документацията, ето то си казва, регистрирана дадена функция като Outload, това е магически метод, който не сме го разгледали, но идеята е следната. Тази функция била извикана, когато се опитаме да заредим нещо, което не съществува. Примерно, правим инстанция на класа Superman, обаче този клас не бива зареден, не е намерен, не е зареден все още. И ако имаме някъде описана тази функция spLoadRegister, то тя бива извикана. И всъщност тя приема параметъра class name. Ето. И сега ако напишем echo class name, вижте какво става. Опитва се да зареди класа Superman. И така. Айде сега, как да направим, че автоматично да го зарежда този клас? Вижте, значи, опитваме се да направим инстанция на класа Superman. Обаче класа не е зареден все още, нали така? И бил извикан функцията spLoadRegister. И ето тук вътре тази функция приема един параметър клас name, който кой е в случая? Superman. И как да заредим Superman? Автоматично. Просто пишем include class name.php. Защото това клас не им връща само името на класа, а ние освен името на класа, файла ни има и .php, нали така. И вижте сега какво става. Работи без никакъв проблем. И ако напишем ето тук echo class name dr, за да видим кои класове е заредил, автоматично зареди всички класове. И всъщност по този начин, ако имаме да зареждаме примерно 100 файла, което в повечето по-големи проекти се случва, вместо да пишем 100 include-а, ние пишем 3 линии код. Ако са подпапки, се под папки, т.е. имаме примерно класове. И примерно тук ни е примерно... Нека направим един нов клас да ни паде. Така. И примерно имаме тест клас. Много добър въпрос между другото. И тук напишем клас, тест, клас. Значи първото, което е, ако се опитаме да заредим този клас, т.е. нека този етап, тези линии ще ги изкоментирам. Като тръгвам да зареждам класа тест клас, new test клас, то тръгва да го търси, обаче не го намира поради простата причина, че ние се опитваме да заредим тест клас, обаче не му казваме директорията. И в OP има една концепция, която се казва namespace. Не знам как го превеждат. Беше някакво много глупаво нещо, типа именни пространства, което е глупаво. Но идеята е следната. Ако искаме да заредим клас от под папка, то трябва да напишем папката, примерно classes, ето тази наклонена черта и името на класа. И тук в самия клас да напишем, че класа принадлежи към namespace-а classes. И всъщност сега, като се опитаме да заредим, пак няма да ни го зареди, защото ще каже, че нали, не съществува, заради ето тази наклонена черта. И трябва тази наклонена черта да я заместим с другата наклонена черта. Има една функция, която се казва strreplace. Като първи параметър тя приема какво искаме да запазим, какво искаме да заместим. Искаме да заместим тази наклонена черта. Ето внимателно. Тази наклонена черта. Обаче помните ли тази наклонена черта какво прави? Ескейпва. Затова трябва още един път да я напишем, за да може да се самоескейпне и да бъде приета като стринг. Разбирате ли? Тоест, когато е така, то ескейпва кавичката. И трябва да ескейпнем самия символ и по този начин правим самоескейпване, което работи. И заместваме наклонената черта с другата наклонена в class name и просто слагаме накрая .php и вижте, magic, стана, без никакъв проблем. И сега ако тук напишем
Как да направим, как се каже магическата функция, която бива езика на когато бива направен... Да, точно така. Public function construct, construct по-скоро. Да. И тук кажем echo test class initialized. Ето, без никакъв проблем бива заведено. Обаче има един проблем, че ако е под Windows, това пак ще се бъгне, защото пък под Windows наклонените черти са ето тези наклонени черти. И затова има една константа, която се казва directory separator или separator, така и не запомних. Да, очевидно се казва separator, в която прави следното. Нека всъщност да потърсим в документацията тук отгоре directory separator. Пишем directory separator PHP, predefined constants. То не са описани. Идеята е следната. Windows работи с тези наклонени черти. Тоест, ако имаме папка, тя бива C, примерно C, XAMPP, htdocs. Докато при Linux и останалите Unix базирани е примерно с тези наклонени черти. И правим следното. Заместваме тия, които бъгват. Ги заместваме с directory separator, примерно, ако сме под Windows, връща тая наклонена черта, ако сме под Linux или други Unix базирани, връща тази черта. Смахте ли? Да. Аз малко се оплетвах, но да, може за това. И в случая, просто трябва да окажем, че зареждаме, трябва да окажем към кой namespace служи. Естествено, можем тук да имаме директория, която се казва subdir, примерно. И тук също да имаме някакъв файл, който се казва, примерно, subdir class php. И което трябва, нещо, което трябва да направим, е да кажем, че принадлежи към namespace-а. Кой? Кой? Classes. Трябва пълния да окажем. Наклонена черта. Subdir. И сега, като напишем class subdir class и го извикаме. И забележете, тук трябва да си опишем пълното име. Classes, наклонена. Subdir, наклонена. Тази наклонена, subdir class. И ето, без никакъв проблем бива заредено. Още една добра практика. Имената на класовете, ето примерно тест клас, да се казват по абсолютно същия начин, както имената на файловете. Примерно, ако класът ни се казва тест клас, файла ни също е тест клас. Ако класът ни се казва тест клас V2, файла също трябва да се казва тест клас V2. Това за да бъде по-лесно да се ориентираме. Та, сега. Много се отклонихме с тялото за автоматичните зареждания. Но идеята ми беше тук, че имаме нещо кофти. Миналия път, ако помните, правихме Супермен, който наследява Human, който наследява Animal. И животните имат различен цвят на очите. И имаме един метод, който се казва SetEyeColor, който проверява дали цвета на очите е или зелен, или кафяв, или син, или розов. И ако не е нито един от тези цветове, хвърля грешка, че сме въвели невалиден цвят на очите. Обаче, ние ако имаме Супермен и на него му задавим, зададем цвят на очите, примерно... кажете някакъв цвят. Някакъв, който е различен от тези. Черен. И той ще си бива зареден. Обаче, както виждате, той е от неразрешените. И как предлагате да направим тази проверка и тук? Вариант 1. Copy. Paste. И работи. Обаче, какво нарушаваме? Don't repeat yourself. Затова трябва да намерим по-удачен начин. По-удачният начин е, ако използваме ключовата дума parent, set i color value. И така. Сега, нека се опитаме дали работи
очевидно работи. При разрешен цвят така, при неразрешен хвърля exception. Сега нека обясним какво прави това. Parent казва, извикай ми от родителя, т.е. от класа, който наследявам, метода set iColor. И какво прави PHP код? Търси parent. В случая, кой е parent? Класът, който наследявам. Родителя на текущият клас е класът, който наследявам. И кодът, т.е. интерпретаторът е в human. Обаче тук вижда, че няма тази функция. Този метод го няма, set iColor. Обаче вижда, че human наследява animal. И отива при animal да търси. И вижда, ха, аз тук имам set iColor. Имам имплементация, супер. Имплементацията бива извършена. И чак тогава бива зададен цветът на очите. Разбрахте ли какво прави ключовата дума parent? Да. Точно така. Това е страхотно. Няма смисъл да казвам точно така. Та така. Сега. Нещо малко по-сложно. Трябва да направим. Така. Тази папка я изтривам. И сега ще говорим за една концепция, която се нарича интерфейси. И какво представляват интерфейсите? Интерфейс в обектно-ориентираното програмиране е договор между два класа. Тоест, представете си, че реализираме функционалност на даден телефон. И този телефон, всеки един телефон има функционалност за обаждане, нали така? И това е задължителната функционалност на всеки един телефон. И всъщност, ако правим, то това зависи вече от архитектурата, от софтуерната архитектура, нали, което правим, но идеята е следната. Има случаи, в които, когато реализираме дадени неща, те трябва да имат задължителна функционалност. Примерно, ако правим Content Management System, CMS. Правим CMS, система за управление на съдържанието. И правим опция за плагини. Всеки един плагин трябва да прави нещо, когато бива инсталиран и нещо, когато бива деинсталиран. Примерно, когато се инсталира плагина, трябва задължително, примерно, да добавя някакви неща в базата с данни или да прави там каквито си неща иска. А при деинсталация тези неща да биват върнати. Примерно, ако е добавил нова таблица, при деинсталацията трябва да изтрива тази таблица. Примерно. И всъщност, най-удачният начин да кажем на всеки един клас, който служи примерно за даден плагин, да прави тези задължителни неща, става чрез интерфейси. И ето сега, например, ще вземем примера за телефон. И ще направим един клас, който примерно се казва, примерно, кажете ми един телефон. Sony. Ще бъде примерно само Sony. И правим, нали, клас, Sony и казваме public function, примерно call. То не е правилно call, а правилно make call. И то тук, нали, прави обаждане. Making a call. Да, making a call. Така. Имаме още един, който се казва, примерно, Samsung, който има абсолютно същото нещо. В момента making a call, примерно тук ще напишем from Sony phone, а тук from a Samsung phone. Така. И всъщност, нека просто да кажем, направим инстанция на Sony, примерно Sony, равно на new Sony и Sony, примерно, make call. Я да видим дали работи. Make a call from a Sony phone. Работи без никакъв проблем. Нека сложим един VR. И нека направим
Samsung равно new Samsung, Samsung make call. И нека също сложим един разделител, един PR. Вижте, връща грешка, не мога да редекорирам класа Sony. Това защо бива причинено на линия 3 в Samsung PHP. В един проект не могат да съществуват два класа с едно и също име. И затова класа трябва да се казва по друг начин. В случая Samsung. И ето, без никакъв проблем биват извикани. Обаче, ако махна тази функция, и вие представете се, че при... и това бива направено всеки път. Имаме някакъв механизъм, който всеки път, като бива направено обаждане, винаги извиква към текущия телефон, извиква make call. И това си стои някъде запечатано и да. И ние като искаме да добавим нов телефон, обаче му пропуснем make call, всичко ще се щупи и така нататък. И интерфейсът е за това, всъщност, за да каже... сега това защо го изтрих? Нека си стои. Интерфейсите са за това да кажат, този клас трябва задължително да има тези свойства. И този клас трябва да има задължително тези методи. И всъщност нека да направим един интерфейс. Интерфейсите винаги се именуват пак Pascal Case, т.е. с главна буква и всяка следващата дума е с главна буква. И винаги започват с ключовата дума I, т.е. IoT интерфейс. И примерно iPhone. В случая казваме, че интерфейс нека бъде iSmartphone, за да бъде по... Ма не, трябва да е iPhone. В случая правим интерфейс, който се казва iPhone. Просто случайно. Да. Как се декорира интерфейс? Използваме ключовата дума интерфейс iPhone. И тук казваме, всеки един телефон, който всеки един телефон трябва да бъде, да съдържа метода, кой метод? MakeCall. Точка и запетая. И всъщност, за да кажем, че даден клас принадлежи към интерфейс iPhone, т.е. към договорът iPhone, трябва да кажем класът имплементира iPhone. И това ще си го копираме вече. И ето. Дори да не извикаме make call, а направим само инстанция на Samsung, веднага получаваме грешка, че класът Samsung съдържа един абстрактен метод и той трябва да бъде деклариран или имплементиран. В случая просто трябва задължително да направим реализация на метода MakeCall. И просто ще направя някакво undo-та. Така. И в случая какво казваме? Всеки един клас, който ме наследява, задължително трябва какво да има? Метода MakeCall. Това е. И сега ще работи без никакъв проблем. Пък ако го няма, хвърля грешка. Независимо от това. Сега, вие ще се зачудите, добре де, аз мога да направя клас, и да, който да не имплементира метода. Ето, то работи без никакъв проблем. Мога да направя клас, ще правя клас Sony, на който нищо не му извикам, но го имплементирам и си му правя имам клас Sony, който не ми реализира тези методи. По принцип, той трябва да наследява iPhone. Обаче в случай не го наследява. И няма make call. И като му направи инстанция, нищо не се чупи. Ако имплементира iPhone, веднага ще хвърли грешка, че трябва да прави, да му прави имплементация. И сега може би ще се зачудите как да направим проверка дали този клас имплементира главния. Защото е много важно, т.е. ние иначе му се доверяваме на сляпо, разбирате ли. Като правим плагин, ние трябва да сме сигурни, че този клас, който е зададен плагин, е подписал интерфейс iPhone. Тоест интерфейс е като договор. Трябва да сме сигурни, че за да използваш класа, той трябва да имплементира. Тоест, примерно, вие като си изключвате, вие като си взимате
мобилни тарифи, вие сключвате договор, нали така? Ако не го подпишете този договор, услугите ви не са активи. Същото и в сайтовете. Ако не се съгласите с условията за ползване, вие този сайт не го ползвате. В повечето случаи. И затова просто трябва от тук да си направим проверка дали класът Sony, т.е. дали класът Sony имплементира я да видим instance of PHP. Ама тук един оператор instance of, в който трябва да направим проверка дали класът, в случая Sony, е инстанция на iPhone. Instance of iPhone. И ако е инстанция на класа, само тогава да изпълнява тези неща. Я да пробваме. Сега нищо не изпълнява. Защото не е инстанция. Обаче като инстанция, вижте, инстанция, обаче ми веднага му трещи грешка, че няма класа make call и трябва да направим класа make call. Чак тогава работи. И всъщност ето по този начин се прави проверката дали даден клас имплементира интерфейс. И всъщност това е, разето цялата философия на интерфейс. Трябва да схванете точно това, че има случаи, в които даден клас трябва задължително да има дадени методи. Това става най-лесно чрез интерфейс. Правите си класа, казвате си, че класа ви наследява някакъв интерфейс и в този интерфейс казвате, че класовете, които го имплементират, трябва задължително да съдържат тези методи. Примерно тук може да имаме makeCall, може да имаме функция, примерно shut down или друга функция, която е turn on. И така. И сега, ако ги нямам, просто ще ми хвърли грешка, че класа Sony трябва да съдържа ето тези два метода, обаче той не ги съдържа. Най-често интерфейсите се използват, както ви казах, когато трябва примерно да правим плагини. Примерно, вие разработвате дадена платформа. Примерно, система за управление на съдържанието. И искате да разрешите на разработчици от трети страни, т.е. които нямат нищо общо с вас, да си правят собствени плагини. И, примерно, трябва да му кажете, виж сега, този плагин, който правиш, задължително трябва да има задължително трябва да подписва договор iPhone, т.е. да имплементира интерфейса iPhone, примерно. В случай ни, примерно, ще бъде iPlugin. Или iPlugin. И, примерно, ще има задължително метода install, ще има задължително метода uninstall и ще има метода, примерно, upgrade. Това, което ще се изпълнява, когато, нали, твоя плагин тръгне се upgrade. И всъщност вече от самия плагин ние правим, казваме, че имплементира iPlugin и тук просто си реализираме функционалностите на ето тези нещица. Горе да осъзнаете ли за кого служат интерфейсите? Правят договора, правят връзката между даден клас и нещата, които задължително той трябва да прави. Освен, че телефонът може да прави обаждания и да се включва и изключва, нали? Може да вземем някакъв друг пример. Всеки един монитор, ако правим примерно някаква сериализация на класове за монитори и така нататък, задължително всеки един монитор трябва да има методите включване и изключване и някакъв механизъм, с който информацията бива отпечатана на монитора. В този случай той ще наследява, т.е. той ще имплементира интерфейс, примерно iMonitor и задължително ще има методите turnOn, turnOff и примерно display information на самия монитор. Интерфейсите са ясни? Окей. Сега има един друг термин, който се казва абстрактни класове.
но за него следващия път, тъй като той е пак горе-долу нещо подобно, но ще видите, че не е пак кой знае колко сложно. И така, ако имате някакви въпроси, питайте, аз съм тук. И така, да. Как се спираш? Аха. Cancel.